Развитие на бебето през 20-та гестационна седмица. В средата на бременността фундусът на матката е на 20 см от срамната кост пубиса. Бебето ви расте бързо, вече около 15 см и тежи повече от плацентата си. Координацията му се подобрява все повече и ще забележите, че реагира на промените в осветеността, както и на музика и звуци извън утробата. Около 20-22 гестационна седмица е желателно да се извърши така наречения ултразвуков преглед, при който се установява феталната анатомия на плода и се търси дали има вродени аномалии. В този период трябва да се изключат вродени аномалии на сърцето, на мозъка, вродени аномалии на небцето, така наречената заешка устна и други. Това нещо може да бъде извършено от специалист, който се занимава с фетална морфология.